приятели на младото семейство. Добре дошли на тяхното мило сватбено тържество. Нека ви посрещнем с радост и усмивки. Да бъде животът им педър като песента, светъл като обичта им. Към мен, мили, погледни, очите ми любов прочети. Към мен, мило, погледни и сърцето ми вземи. На любовта всичко е малко. Тя притежава щастието, а иска рая. Притежава рая, а иска небето. О, любещи, всичко това го има във вашата любов. Съумейте да я намерите и чиста запазите. Мили младоженци, нека бъде чиста младостта ви, като белият цвят на тази лента, а ние очакваме вашето овации и тържествени. Нека да бъде винаги мирно и ведро, синьото небе над вас и над всички тук присъстващи нас. И нека огънят на любовта, запален във вашите сърца, да бъде вечен. Я елате близки, роднини и приятели, да видите какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Сокол иде, дълбица води. Син иде, снага довежда. И така всички вие се грижите с любов и уважение за това младо семейство. И нека да им поднесем, както обичаят, и мед, на богиня най-напред, да я аплодираме. Нека да е сладко, живота не върви само по мен. Заповядай, Пламене. Да поднесем и на вашата кума прекрасна. Айде, куме, заповядай. И вино, животът да е сладък, да се лей подобно сладка медовина и много смях и песни в тяхното семейство. Заповядай. Заповядай, кума. Айде, куме, и твой ред е. Поздравете се с вашите кумове. Ние ви аплодираме. Пийте до дъно. И какво трябва тържествено да кажем? Горчиво! Айде да ми чуя горчиво за помини и памет! Горчиво! Горчиво! Кумата и тя е щастлива, куме сигурно и горчивино при на кумата. Дай да ми чуя за кумовете горчиво! Айде, кума! На младоженците, заповядайте на вашата официална маса. Подредена по случай вашия пръв семейен рожден ден, да ви чуя с овации. Кума, заповядайте на масата и вие също да прегърнете. Куме, никак не няма да ти е трудно.
е територията, която ни бъде. Поздравя на всички, заповядайте на Бонато. И така, уважаеми гости, нека с бурни аплодисменти да поканим на дансинга младото семейство за техния първи брачен данс. Да поканим младото семейство на данс. Богиня моя! Аплодисменти за младото семейство. Благодаря ви. И моята сестра, като те поглежда, душата ми гори. Иска да те гости чака, се за те ще пея, се за те убия моя.
семейство. Аплодисменти за дома. Благодаря ви. Айде, Коме. Заповядай. Че искам да пожелая всичко най-хубаво, най-добро, много щастие, любов, здраве. Въобще всички най-хубави неща, които могат да се случат на един човек в живота, искам да го пожелая на младото семейство. Много деца, поне 5. Ще помагаме само. Дошли на всички гости. Желая приятно изкарване на всички.